Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Светла Петрова. Ще успее ли атаката на служебния кабинет срещу прекомерните правомощия на главния прокурор? Служебният министър на правосъдието Крум Зарков. Как знакови фигури се разделиха с Възраждане? И защо мобилизацията в Русия няма да помогне на Путин и обкръжението му да постигнат надмощие на украинския фронт? Пламен Пасков, кандидат-депутат от Справедлива България. За изборите, войната и разединението като национална съдба. Писателката Теодора Димова.